Ти го си, бе, брат. Това е от целия One Piece е по-добро. Защото тактическа го зове калата. Окей, вие можете да кажете това. Чай, мютнах се. Пак се мютнах, защото излезнах. Окей, но... Хора, какво ще стане, когато слезне края на One Piece? Вие какво ще правите? Какво? Ще сте котъпли с One Piece? Ще сте котъпли? Ще си спомня накрая. Да, бъм! Защо? Защо просто не гледаш One Piece? Не, аз бих искал да котъпна просто много, ма наистина. Не, виж, ако Ода направи нещо като countdown, в смисъл нещо като отброяване, ще го изгледам, в смисъл... Ако направи някакво отброяване, примерно до края на One Piece, нали, къв ще бъде One Piece, ще го направя, ама... Няма никакъв One Piece... One Piece is the friends we made along the way. Не, чай. Това казах на брат ми. One Piece е сила, която дава на Луфи Reverse Gear и тъй като Ода каза, че някой от неговите crewmates ще умре, Луфи ще има силата да се връща назад във времето, но тъй като One Piece is the friends we made along the way and the journey, Луфи няма да се опита да се върне назад във времето и да го спаси и просто ще свърши анимето. Атака на Titan Ending. Атака на Titan. Без тайтинг в тайм. Според мен, може би One Piece ще бъде Шапката. някакво оръжие. Шапката на Луфи. Шапката на Луфи. Какво? Шапката на Луфи е да One One Piece. Piece е шапката. Според мен е шапката на One Piece. Според мен One Piece е шапката на Луфи. Ще повея, аз ще повея. Без тедник, това ще ми е... Ако това Това ще ми е то... много път съм го Това ще ми е по-блич. Проблема One Piece е някакво оръжие. Ама добре, дай да свържим и това, че Роджер се смееше докато го питаха, брат. Какво толкова се смее? Мисля, дай го питаме. Дай се питам. One Piece is the friends we made along the way. Не, чай. One Piece е Universe set. Да, аз не мине бърз сърце, това ти го чува. Юниверс след ми вика. Без тедник. Края на One Piece Айзен се появява и казва, че е One Piece. И One Piece всъщност е меча на Ичиго, брат, и те трябва да пътуват с О, брат. Hold up, presenting is this fire. One Piece е титите на нами, брат. Бро. Или брат, One Piece е ония човек, който беше с зелената коса и беше в съндък и той знае къде е One Piece. О, дай, това съм го чувал, брат. Брат, ето! Брат, забрави, че този човек съществува. Отнеми секунда да разбера. Гледа, брат, да че съществува този човек, брат. Аз мисля, че ми говориш за Зора, докато седя, че беше онзи бон, епизод 12. Пичове, One Piece е конския нос на Бъги. Чай, не! Hear me out, guys. Чуйте ме, момчета, Да. Не бе, казвам се едно, че груме на нещо. Чай, не, имам идея. Какво ако Бъги получи Awakened Devil Fruit, убия всички, които отиват за The One Piece и става The King of the Pirates. Best ending, брат. Стига, you can't lie, that's not fair. It's fire, bro! Стига! Best ending. Какво ми, ако One Piece всъщност е фрутът на Луфи?
Не, това, чай, не се шегуваме, защото това actually може да е истината. Реално, ако си... Ами, щом Роджер се смееше, и то, реално... Брат, One Piece е ония сладолет, който Смолкър бутна на онова малко момиченце. Да. Какво става, Анди? Какво става, хора? Не, чай, The One Piece е варела, в който беше Луфи в началото на първия епизод. Анди, според тебе какво е One Piece? One Piece is real. Бате, Какво е, предето има brain rot мозък. Едно парче. Това е One Какво е Piece. да? Едно парче пица. One Piece търсят нещо. Затова се казва One Piece. good observation, Анди, бате. Нямаше да го позная. He told something. He might be onto something, guys. Вижте, Bro is on to не, nothing. че аз не съм го гледал. Какво трябва да кажа? One Piece. Анди, One Piece е шапката. Какво? Шапката. Анди, наистина, какво мислиш, че е One Piece? One Piece, какво мислиш, че е? Аниме. Абе, Бате. не бе, брат. Ама, той май не знае какво е One Piece. Анди, One Piece, в One Piece е съкровище. И ти, ама никой не знае какво е. Ти какво мислиш, че е съкровището? В смисъл, какво мислиш, че се съдържа? Приятелите, които сме направили. Абе, Universal set. не, Бро. не, Анди. А това автор го е казал, че не е истина. В смисъл, няма да е това. Кажи нещо друго. Истински обекте. Нещо, което може да го пипаш. Иначе, ако е нещо истинско, нещо съкровище, аз бих заложил, че са някакви много важни познания за нещо, не съм че. Може. Може. Basic. Не, реално да. Може за нещо такова. Да. Може. Може да е копието на GTA 6. Брат, GTA 6 ще излезе преди края на One Piece. Съкровището на One Piece е код за копия на GTA 6. Не, код ми бъг. Да. One Piece, момчета. Hear me out. Е последния пръст на Сукуна. Чакай, не. Какво ако Луфи побеждава Имо и казва Имо, you are me? Да. Брат. Writing fire. Ще играем ли това Company? Добре, ами ако One Piece се пичва е просто съкровище, в смисъл злато, скъпоценни камъни, ако просто е това. Attack on Titan ending. Attack on Titan ending. Как е така, как така? Защото Ерен иска нещо и го получава. Никой... Просто ендинга е просто, че Ерен изведнъж става, това изведнъж е Freedom, Алекс стига. BS ending. Добре, не. Ама реално, някои хора не разбраха какво искат да мисля какъв е крат на Attack on Titan. Реално, че Луфи, брат. Реално, че Ерен искал без нищо, брат. Мисъл просто да е море само. Ами ако просто е някакъв тип жел. Шитни на пламъчко и машините с гумата на желанията, брат. Пламъчко и машините, Къде е свързал? Пламъчко и машините за Attack on Titan. Където има точка. Говорих за One Piece съкровището. Айде бе, какво стана? Говорихте много с 10 минути. Може Айде гледам ли това кампания. пускам. Анди.
Анди. Да. Аре, гай ми тук напред. Не си е- страшно, си аз е- сега маля се съждам. Ти си е А. включил. Пичове, Каква ще е? бе, казах някакво простия дет, даже и Спокойно, брат, толкова е it's in смотано, the past, че дори- it's in the past, спокойно. Добре, да се тази. ще играем ли Little Company? Ще кажа, мине, брат, трябва да отида да си лягам. Аз трябва да си лягам, брат. Трябва да става Брат, рано. ти не знаеш, виж отиде, брат, вчера, брат, легнах си, не мога да спя, 4 часа спях. Как? Брат, не искаш да играем, ама си легна в 4 часа. My Hero Academia, първият филм, изгледах 3 епизода на My Hero Academia от 5 сезон, брате, не мога да заспя, брат. Баде, Не мога да заспя. няма ти вярвам повече, като ми кажеш някаква лъжа, че искам да си лягам рано. То не беше лъжа, искам да заспя. Не мога, Това е- брат, не мога. Не мога, брат, ей така е. Искам да се спи, обаче си пускам скибиди тойлета, гледам. Той на същия принцип. Talk to a girl funk remix. On repeat. Ето... Ама, My Hero Academia е добра, бе, брат. Стига. Нищо не разбирате. Као ще аз Yu-Gi-Oh е седна, истина. ще аз седна в някакъв чембър. Моля те спри. Някакъв Не мога да асайлум. изрите, ще сървъра. Анди бъдне го от мое име. Анди, Ей, сега please. идвам, че Yu-Gi-Oh е истината, хора. Анди, кои си топ 5 анимета? Какво ще направи? Анди, кои си топ 5 анимета? Не, питайте Анди, не. My Dress Darling. Го питайте, просто го питайте. Кей он, ще ти е следващия. Добре, не, чакай. Значи, според мен Анди са му Initial D. Initial D е едно, да. Да, Initial D е едно, знам. Кое е второто? Бочи да рок, Кей он, познай едно те. Виж, помисли кай, кажи. Дарлих ми направи се, Това даже не съм го гледал, защото изглежда скучно. Това това танката му беше първото на Дигес. Не, моето първо е Initial D, след Бакуган. Да, първото Initial D. Добре, не знам, второто не знам. Не, Мишо позна, че е Бочи Дорок. Да, too easy. Да. Too easy, nigga, I always knew. Джуит в Кайзен. Анди Джуит в Кайзен. Ами, там някъде, actually, I'm joking. Колкото и странно да е, Стигаме, брат, той като го... Окей, ще се контейна. Хак туа ще се контейна. Като It's го казвам, защото аниметата, които преобладават в моята Watch History са романтични анимета, like... Малко е трудно няма проблем да... с това. Не, ако ти харесват, няма проблем да си топ 5. Кое е? Давай, просто давай. Ако ти харесват, няма значение да са романтични или какво. My little sister can be this cute. Чакай, Анди, ти гледа ли си въобще 5 анимета? 5 анимета е. Гледа ли си, честно. Как ме гледа? Трябва да разбра реакцията ти, исках да видя реакцията. Кава, не гледай така. Hack to this is not you. Анди, Готин 480p. 1K for ATP. 1K по... Готин 360. Добре, Анди, давай, казвай. Ами, значи, има едно, което actually е ново, но actually много го харесвам. Нещо от сорта на... Забрахме името, мисля, че Alia shows her feelings in Russian or some shit. Actually, enjoyable anime. Като имаме Initial D, имаме Bocchi the Rock, имаме K-On, обаче първи сезон, втория леко почват да fell off от.
А, какво още? Останалите просто са романтични, аз не мога да ги ранка на тях, просто защото те повечето не са нищо особено. Анди, Анди, I just enjoy them. Да? аниме филми? Имаш ли? Аниме филми. Да. Да, A Silent Voice ми е едно. Клуб Теспо. Да, бе, да, бе. Да. Това да, бе. Просто е наистина много добро. На студио Гибли също Spirited Away, мисля, че беше. Да, спирите е Fire. Добро, да. Това съм И, гледал от когато съм бил малък. Значи и още едно, но го забравих как се казваше. Кое Пак пак беше е? на студио Гибли. Анти, ти го каза за анимето, не сте ли? Initial D номер едно, след това имаме Bocchi the Rock, K-On, Jujutsu Kaisen не знам къде да го сложа, но I loved every single second, въпреки че след това почнах да виждам анимето, защото го изгледах цялото за един ден. Ара да играем. Да, става малко какофония в Discord. Као идвай. Хора, какво мислите за този меч? Чайте. I want Кой you. меч? Чай. За това. 10 от 10. Абе, брат, пак че бе, брат искат някакъв кърш, бе. Кава, лайкни го. Окей, стига си играли. Кава! Ще те мирна просто. Аз. Оф, кавата просто забрави, че има един мов там. Бат, кавата се чува. Какво? Нищо, бат. Как не се чувам? Тук съм. Какво му стана на той, бе? Не мога да спра. Ще разплача. Не мога да спра. Ние с Анти как чуваме твоето, защото не си към ни Не ми припомня моята. Плача, моля да започвам да плача. Какво бе? Кърменица на Дискорд. Брат, толкова е смешно, че започнах да плача. Саундборда. Овчета е пике, не мога. Аз съм го мютнал. Као, ти ще няма да играеш нас? Може би ще дойда после само. Не, че няма да играя. Просто не ми си играя в момента, искам да го разгадая този телефон, защото... Ама не, сигурно няма да го разгадая. Сега след малко ще дойда. Само трябва да ти отдора една. Добре, ще изчакам. Вие изиграйте една, изиграйте. Не той ми ще отбрат. Добре. Добре, чакаме кавата.
Мишо, а чуваш ли това? Three. No. No more. Стига. Рум, ще виждам криптиц в сънищата си, моля те спри. Оф. Да започваме ли? Или да чакаме код? Не, чакаме. Оф, брат. Това не съм смял така доста над Гранада. Чакай. Ама чакай. Guys, what do you mean? За да гледам повече хора ни трябват модс. Да. Бате, ние нямаме модс! Нямаме. I don't want mods. I don't want Няма mods. пак да се занимаваме с това, брат. Миналия път беше много зле. Това е много лесно. Ще кажеш над. Анди, кой е Косио? Може да кажи. Косио ли? Окей, как се нарича този? K something. Мислих си, че е Косио. Защото има един друг Косио. Кей something? Ясно е къде чат. K две точки. K три точки. Кей 3 къде е това? Анди, колко ретардет си? Анди, колко ретардет си? От скел 1-10. Каза Кей 3 точки. Да, говоря ти юзернейма. Говориш за кукулиб. Чакайте. Оф, ще ставам шизофреник. Айде модове. Айде. Айде, Andy, you're going on the list. You know what list, Andy? You want me to remind you what list? Анди, бате, наистина ми се мъчи. Брат, сериозно съм, много лесно се прави. Много лесно, така е ли? Анди, Това с Thunderstorm. брат, ще започна, не, пускам OBS, ще започна да рекордвам, добре, че до сега рекордвах, ще спра да рекордвам.